Какво става, бе, гангстери? Аз казах ли ви... Казах... Не, тумъч. Така е добре. Не е добре. Аз казах ли ми на вас, че има клипове? Ще има клипове и ще има и реакции. Всички да правите реакции, не струвате и нямате гран талант, затова правите реакции. Реших да направя нещо свежо, поне за мен. И това да не реагирам на български клипове. Не искам да се обяснявам толкова много, просто ще реагираме на някакви много изгустирали работи. И в това видео ще видим 29 летни лайфхака. TikTok трендове и вайрал хакове, на които ще се насладиш. Бам! Абсолютно брутално. Какво може да се обърка? Разбира се, любимия ми канал 5 Minute Crafts го е качил това видео. Така че, нека да започваме и точно на такива видеа аз много бих искал да реагирам. Не на някакви български работи, не на ютубъри като цяло, защото както моят любим ютубър Никича казва, не трябва да се хейтваме, хейтерите са много гадни, някакви други такива работи, които не помня, защото не ме интересуват реално. 29 съм лайфхака, нека започваме! Сипваш си, нали, това е типичната ситуация, сядаш си в градинката, взимаш си някакво синьо коктейлче и цъкаш на телефон, естествено, висиш в TikTok, какво да правиш лятото? Това абсолютно на никой никога сигурно не му се случва в историята. Да видим какво ще бъде решението на проблема обаче. Тя ще се намаже с слънцезащитен крем, добре е. О, това знам на къде отива. Добре, това според вас окей ли? В смисъл, според вас наистина окей ли е да го направиш това? Да се намажеш във формата на плочки и все едно имаш от трениране. Човек, толкова съм надебелял в корема, че това ако се намажа, не стига, че изглежда смешно, защото корема ми стърчи, но и на всичкото отгоре ще е някакво комично, все едно Краси Радков играе този спартанеца. Ма това не са някакви женски неща, защото аз много не разбирам от жени като цяло. Нещо съм педал или нещо. Какво беше това с кабела? А, добре, чакай бе. Ама ти просто е сега в момента, в този момент, тя ако издърпа кабела нагоре, няма ли да излезе кабела като цяло? Той просто излиза кабела нагоре. Или? Нещо? Да, буквално. Буквално не е нужно да правиш някаква плитка, просто можеш да издърпаш кабела. Той не се държи за нищо. Сеща ли се? Правя реакшън в момента. На 29 летни лайфхака. Да покажа Venom Edition, а да, между другото можете да си го вземете с промокод Venom от 10.bg. Върху загорелия тиган паста за зъби ли бе мен? Да. Добре. Дори на мястото, на което не си сложил паста за зъби, се маха супер лесно тая тъпотия. Защо слагаш паста за зъби, като очевидно загорялото върху тигана всъщност е меко и дори не е загоряло и твърдо? Чудя се в коя ли къща е така, няма абсолютно никакъв сапун, абсолютно никаква гъба, абсолютно никакъв препарат, с който да може да се изчисти тигана и ти трябва да използваш паста за зъби. Добре, това междуто е готино сгъване, кеф се на сгъване, бързо сгъване, важи. Има неща, които са окей в тия клипове, но много и такива изпростели неща има, които са абсолютно скандални. Да, ти точно така, ти имаш буркан, обаче поради някаква причина капачката за буркана си изхвърлил. Нямаш капачка за буркана и то не е за един. Нито един буркан нямаш капачка, взел си обаче 300 буркана, но си забрил капачките. В кой свят имаш балони под ръка? Да, може и слънчев бряг, ако дишаш балони на главната, но имаш балони под ръка, но нямаш капачка на каквото идея или капак на някаква кутийка да прибереш нещата. Така, влиза Айдуко, влиза крадеца у вас, взима кинтите, защото ти си като Бойко и си ги държиш в шкафчето. И са останали само 100 лева ти останал. А, така. Сега обаче тия 100 лева фащаш и ги прибираш химикалката. Сещаш ли се? Никой няма да ги гепи там. Спокоен си лягаш да спиш. Дори да влезе някой от вас, няма проблеми. 100 лева си в химикалката. Няма какво да се обърка. О, не, разлях боя върху килима. И сега какво? Вода, прахосмокачка. Окей, имаме цветно тако. А, махна сме. Това ли е само? Просто вода и прахосмокачка. Аз мисля, че използваме нещото на паста за зъби и някакви такива глупости. О, не, няма чисти чини и много жалко, че живея в такава кочина. Имам перфектното решение. Вместо просто да измия една чиния за точно 10 секунди, гледайте сега какво ще направим. Слагаш врялата вода в това, соевия сос. Абе,
И какво? Не ми изглежда... Да, буквално тук що изцапа и пода, между другото, мацка. Видях много добре как падна нещо до... на пода, е така. Сега трябва и чини да миеш, и пода да изчистиш. Честито. Ти тук що си прецакан и ево ти на то, който не си чисти ушите от това клипче в момента. Така, махаме го с една дъвка и всичко е точно. Искаш да слушаш музика? Ама тя е била с гнусните уши през цялото време. Ужас, печага, не излизи си такива нехигиенични мацки повече. Аз не бих се кефил, ако някой с дъвка пред мен си махне ушната кал, ми даде да слушам музика от слушалка. Не, брат. Бей от тук. По-бре да има ушна кал. Така, малко кепчук върху бялата тениска. Да видим сега как ще се изчисти. Малко така пяна за бръснене. 5 минути изчакваш. И го махаш чисто. Това е окей, предполагам. Дано да работи. Както почти всички лайфхакове тук със сигурност те работят. Тук какво се случва сега? Тя нещо забива се топ чая, мистро. Сурово яйце, което му слагаш гореща вода и го готвиш върху нудалите. Не съм много сигурен, че това е изготвено. Аз въобще не съм сигурен, че това е безопасно. Ти си такъв, нали, яйцето няма кой знае какво ви стане. Но сигурно сурово. О, не, вода върху контакта, бам, бъркаш. Всичко свършва с тебе. Така, тук някакви оригами, джойнта ще свиваме, не знам. А, не, самолет, извинявам се. Просто по навик, като видя някой да свива някакво лище. Това е толкова сложно самолет, че човек, аз знам едно толкова елементарно. О, не, това е анимирано, това дори не е истинското самолетче, което тук ще показаха. Дори не са си направили труда просто да го метнат и да снимат как лети. Така, шалчето, взимаме го. И го прецакваме абсолютно тотално, да, вече шал за абсолютно нищо не става. Залепваме го отсякъде с такова лепило, с горещо лепило и... А това летни лайфхакове ли са, защото преди малко тя се прибра с шал, нали? Пише летни лайфхакове. Какъв е тоя шал през лятото? Ти да не живееш в Сибир, бе, момиче. Та тя ще се жени, явно за тоя маняк, който се зарибяха малко по-рано. Така... Аха, това е окей, момичетата, ако въобще има такива, които гледат това видео и са стигнали до тук, да коментират, шегувам се, момичетата не са стигнали до тук. Пичове, кажете ми сега, как си държите на работа, докато сте навън в гащите, надолу ли, настрани ли или дигната нагоре? И това няма нищо общо с видеото, просто защото момичетата вече нали, не гледат, реших да ви питам и да ми отговорите. И дайте лайк на видеото, точно така, забравих. Дайте лайк и коментирайте, харесайте и някакви такива, и субскрайбнете с камбанката. Тя пие сок и дойде перверзник в парка, на мен много често ми се случва това. Не, ще сложиш сок вместо червил. Аз не мисля, че нито... Аз не мисля, че едно момиче... Food coloring? Бро, кой в парка си носи отцветител за храна? Просто ще отида до най-близкото магазинче за гримове и ще си купа, ако ми трябва. Не, че се гримирам за сега. О, не, абе, тя е много гнусна, тава, върто. Тая е супер, тя е по-гнусна от мен, върто. Не стига, че има кал в ушите, зарибява се там с печагата, което не е чак толкова гнусно. А тая в момента и на нея зъбите и са мръсни, докато до тая, вижте и зъбите, не че на мен зъбите ми са супер, де. Нейните направо са кафяви, брато. Нейните зъби са кафяви и сега в момента гледа странно другото момиче, което има косми в носа. И сега и дава 3 стотинки и кажа, я мани тия косми тук, бам, махне ги. На мен би ми било малко неловко да участвам в тази ситуация. Един хамбургски салам, едно яйце, цялото това нещо между другото го забелязах, искам да видите къде го изливат. Това се случва върху дъската за рязане, искам само да видите, защото аз съм много внимателен, когато гледам лайфхак видео, защото винаги искам да ги направя по същия начин. Това се случва върху дъската за рязане в момента, изливате едно яйце върху дъската за рязане и хамбургския салам, нали, който да не е такова, и бам! На следващия кадър вече сме в тигана. Как ще го преместим в тигана? Никой не иска да направи лайфхак за това. Изведнъж се преместам от дъска за рязане в тиган. Така, с кредитната карта, дето снощ ще си ползвал за белото. Редиш тук една палачинка и после се чудиш, що си толкова енергичен. Кой си нареди една палачинка с кредитната карта, брата? Много откачена работа. И тук сега излизат тия тъпи глупости. Това на YouTube много ме дразни. Значи, точно към края на видеото, ако има някаква важна информация, не може да има важна информация, защото трябва да се абонираме и да гледаме други клипчета, човек. Много смотана история. Вижте, ето сега е така го гледаме. Как го махна това? Вижте, дори не ми дава да го махна. Абсолютно не ми дава да го махна.
Тоест винаги последните 15 секунди от клип ще трябва да бъде абонирайте, седнете към банката, някакви глупости. Иначе, поне да видим какво се случва. А, тя навива... Тя навива болчето. Да, еми това ще бъде, пичове, тази уникална реакция за това видео. Надявам се да ви харесва. Ако така, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала, натиснете към банката, използвайте промокод Venom10.bg и ако искате да вземете Venom Pro, това не е всъщност Venom Edition ли казах по-рано, това е GRX Venom Pro. Вземете си GRX Venom Pro, ако искате от сайта на 10.bg или GRX Venom Edition, който е по-евтината му версия. Да, надявам се видеото ви е харесало и продължавам да снимам такива клипове, даже след малко, защото да не снимам още един клип след малко.